Зависимостта от Бога не е въпрос, тя никога не е избор и не може да бъде избор. Животът и любовта могат да идват само от Бог. Затова хората трябва да разберат, че проблемът е в тях. Те трябва да умрат. Те трябва да отидат в светилището. Нуждаят се от Спасител, за да бъдат отново свързани с Бог и да живеят. Така че нека бъдем от тези, които разпознават вътрешния си живот. И както Павел казва, всеки ден умирам. Всеки ден се нуждае от нов живот, в който да се свържа с Бог, в който да имам достъп до манната, защото живея от манната, от любовта, от водата, която Исус ни дава, който ще направи в нас изобилие от вода за другите. Както се случи с самарянката при Яковия кладенец, както видяхме миналия път. И така нека сме наясно, че нашия враг е в нас и законът ще покаже това наяве, защото не можем да го спазваме. Но тогава умираме за аза и тогава можем да го спазваме, защото само в новия живот можем да имаме достъп до маната и Бог е осигурил за нас. И нека я използваме разумно, съзнателно, за да станем деца на нашия небесен баща и да живеем живота си заедно с Него от Неговата любов и като използваме Неговата любов, да изпълняваме закона и да сме праведни.